Днес във втората част ще ви представим сглобяването на трактора. След като почистихме радиатора, може да преминем към това действие. Първото нещо, което монтирам тук е датчика на бързия завой. Имах проблем с тази система още от закупването на трактора и не знаех точно в какво се изразява, но след като махнах радиатора, видях, че има два скъсани кабела и след тяхното запояване към датчика, всичко си дойде на мястото. Следва монтирането на ремъка, който задвижва водната помпа и генератора, тъй като беше неделен ден и не можахме да намерим абсолютно точния размер. Този беше малко по-малък и се наложи да развия шайбата на генератора, за да мога да го вкарам по-лесно и да го наместя на мястото му. След като монтирахме и обтегнахме ремъка, е време да върнем радиатора на място, като преди това трябва да сложим дифузора, тъй като не може да поставим, ако първо поставим радиатора, след това не може да сложим дифузора и няма да може да насочва правилно въздуха. След като го поставим на мястото, закрепваме го с 4 болчета, които го държат. Като ги поставяме просто колкото да застанат на мястото си, не ги затягаме, за да може да ни е лесно да поставим всички болчета.
След като закрепим болтовете отпред, може да закрепим и дифузора към радиатора. След като поставихме радиатора и дифузора по местата им, следва да поставим и маркучите на техните места, като те свързват блока на двигателя с радиатора. Там, където сме имали проблеми с демонтажа на водните съединения, поставяме грес, тъй като тя спомага за бъдещето по-лесно махане на маркучите.
След като водните съединения бъдат поставени на местата им и скобите бъдат затегнати, следва преминаване към поставяне на охладителната течност. В моя случай това е антифриз, концентрат, който разреждаме едно към едно. Тук приготвям антифриз и за разширителния съд на радиатора. След като наляхме антифриза и разбрахме, че няма течове, може да преминем към поставянето на горния капак на трактора. Поставянето на смукателния колектор отново е с извъртане капака на една страна. Следва закрепването му отпред и отзад с по 2 болта отпред и 2 болта отзад, като отново не стягаме до край, а само обираме луфта. Следва монтаж на предпазната решетка пред радиатора и отново връщане на кабелите на клаксона на местата им.
След като горния капак е затегнат, преминаваме към монтаж на въздушния филтър. Той се държи за маркуча с скоба и за шасито отново с друга по-голяма скоба. Важното при монтажа е, отдолу има една дупка с гума. Те трябва да са надолу, за да може, ако има някаква вода или конденс влезли в филтъра, да могат да изтекат лесно. Следва монтаж на акумулатора, като тук отново следваме последователността, този път е обратна. Първо монтираме плюсовата клема и след това монтираме минусовата, отново с цел сигурност. След монтаж на акумулатора на мястото му, следва монтиране на разширителния съд, като той се свързва с маркучи скоба и наливане с антифриз, тъй като батерията ми падна и не можах да снимам абсолютно всичко до край. След като закрепих с цяло горния капак, следва монтаж на предната маска, като тя се държи отдолу и отгоре с по 2 болта и след това следва запалване на трактора с цел да се прогони въздуха от системата и след като установихме, че всичко е наред, може да кажем, че ремонтът беше успешен. Благодаря за вниманието и очаквайте нови видеа скоро.